Така, в момента отиваме при най-големия на големите и най-черния на черните. Време е да се видим с... И запомнете, там където има работа, аз работа там нямам. Значи, моля се кача. Как се успя да се чупи така дръжката изобщо? Извинете? Сега трябва да направи така. Хоп. Айде. Здравей, Дарко Стоян! Живее тухци! Така, приятели, само показвам техниката. Хванал си го, нали? От тука. Колата надолу. От тук гледаш. Хоп. От като не ти позволя да влизаш долу. В момента сме аз и двамата митивци. Тук гледай как се служава. Ще качиш при някой. Той се опитва да направи колко Ще вземем ще тя, връщаш се главата връщаме и можеш да легнеш с него. Някой друг ще извън? Еми... Ако се нуждаете от качествена дограма, ще ви свържа с Митко. Аз после запълвам дупки с пяна. Добре, явно отиваме за Глистян, защото Дари отива за Пецунгера и банановия човек. Абе, как ти ми кажеш? Точно до нас. Добре, значи идвай, да. Аз виждам шевите. Добре, това на Теодор. Бе, ние имаме GoPro ли? What up, boys? Аре, отнати на седните лева. Втора, трета, четвърта, да. Ти направо ще го обърнеш така. Няма, аз няма да вкарвам така скорост, като мангал. Гледаш, американски футболър от къп. Разправя някаква история, си едно не съм бил там, ма гледайте. И аз ще го гледам, и какво стана после? До колко време казаха, че дойдат? Тръгнаха, той е за Volkswagen на Бидвир. Така, след като ме учиха да карам, най-накрая се събрахме. Мегле. Различно. Здравейте. Вече, че се обеся страна. Колко струва общо целият ти аутфит? За без пари от Етел, спонсорство. Ето го е, рапите на Етел батка. Това не е реклама, ама... Ако иска да дадат някой лев с удоволствие, ще го приемем, няма да Я ми го превери чорапите на Етел в чанчишката си, има и късмет после Няма, да си ги взема. няма място, почти виж. Как да няма място, това са леки работи. Да, е цяло всички, цяло. Коста манец. Никой не разбра, че откраднах камерата. Даже нямам никой представа какво ви кажа, ама... Не знам какво да ви кажа, че я стая тук. Няма да стане така. Че цена, че... Какво се случи с мен? Наскоро ме оперираха. Имах проблеми с кръста, за хората, които не знаят. Оперираха ма, възстановявам се както трябва. Всичко е наред. Скоро физиотерапия и така. Колко захар ще искаш? 7. Не, 3. С какво кафе работи? 3. И така, ама се възстановявам, всичко е наред, може би ще спра да скачам, не се знае. Какво стана? Ти си човек. Какво трябва да правим? Брат на Борис. Какво? Чай сте булвеник. Еми, да. Пред нас има! Ева, скиви са, колата е на... Слушай, колата е наръчна. В момента изкей как дава назад, като се различа.
Да. Заключи всичко тук. Фърляй. Не. Много малко. Да. Идете, господин, вие кое училище сте завършили? Тоха, И какво знаете оттам? как да ям? Не, слушайте сега, завършил съм Тоха и научих да готвя, макар че в момента работя барман. Не, нищо не мога да готвя, аз съм пълен психопат. 5 пъти съм лежал в лудницата. И такива работи горе-долу. 20-25. Миташки! Миташки. Ваши машки. На фица Сянкова. Ти кой сте прожил? Аз ли? Уличник ще ставам, бе. Ще бия хора за пари и ще живея показания. Ти значи да си го взимат пари, бе. За какво да живееш показания? Не да спестя? Аз наскоро гледах един тристаен. Бе, много добре беше. Да, бе, брат. Има 3 стаи. Жълт, зелен. Много ги свързваме едно тунелче, брат. Горе-долу колко са големи? Колко квадрата? Нямам никаква представа, аз съм зле по математика. Ама, тъй като ги гледам, метър на метър. Почнем ли по едно мачле с кафенчето? I'm searching for yellow sands. Yellow sands. Виж сега се убия от канастеро. Мега черен. Здравейте. О, не. Учам. Какво? От тука ли, бе? Нищо пак, важен е опита. Убий. По принцип в хорор филмите така изчезва един от всички. Честно. Вътре. Повече няма да приказвам. Що става? Така? Вътре! Още! Кой 5 са? Опа! На Дарио следе, той Никъв сега. Да, дай. Леко с малко. На крака ми пада, сам да кажа. Край. Вътре, човек. Ако да говоря, нали? Не влезе, беше криза. Да. Дали не беше толкова къде? Да влезеш на Дай! Бий! Заповядайте. Да. И няма да казвам колко съм изпотрошен от бойни иска. Това е първо да. Дай ме. Играеш? Бойно там правиш? Само да не викам Дарио с него. Бойно право скачам. Ето. Старе дядо! Майко! Огън! Повече няма приказвам. Ето! Пак за жълти стотинки на работа. Пичове, снимахме доста импровизирано, но мисля, че доста брутално проектче. Влога няма според мен да бъде нищо особено, защото още прохождаме с настройките на камерата и така нататък, но пък мисля, че всичко останало се получи доста добре. Очаквайте много интересни неща в другите ни социални мрежи, като Instagram, TikTok и Facebook и така. Горе-долу се пръснахме, част от тях отидоха да хапнат. Тянката е на работа, аз съм тук пред бушенцето, Сашо ти е при него и ще обработваме тук вътре в заведението едно клипче.
И така. То и то.